В емисията ще видите. България подала документи за чакалнята на еврозоната. Български учени разработват хиперимунен серум, който да е ефективен срещу коронавирус. Община Бургас получи като дарение 300 защитни костюма от Генералното консулство на Република Турция. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. България официално е подала документи за присъединяване към валутния механизъм ERM2, добил популярност като чакалня на еврозоната. Това е процедура, която предхожда въвеждането на еврото. Документите са изпратени до Европейската централна банка. Стана ясно след телефонен разговор на премиера Бойко Борисов с френския президент Емануел Макрон. Борисов е заявил, че България разчита на френската подкрепа за влизането в чакалнята на еврозоната. Десетки се събраха пред съдебната палата в Бургас, за да поискат справедлив съд за смъртта на Милен Цветков. Протестът бе организиран в социалните мрежи и се проведе по едно и също време в София, Пловдив, Варна, Бургас, Плевен и Стара Загора. Протестиращите носеха цветя и малки лозунги в памет на убития в нелепа катастрофа журналист. Исканията им са за справедлива присъда на другирания водач и за законови промени против войната по пътищата. Протестиращи хора пристигаха пред съдебната палата и се събираха постепенно. Цели семейства с деца, с кучета, с цветя, в мълчалив протест срещу съдебната система, която според тях не е справедлива към жертвите на пътя. Искаме да благодарим на общината, на полицията и на всички вас, че сте тук да уважите това мероприятие, мирния протест, памет на Милен Цветков и всички загинали нелепо убити от и унивинени от съда. Днес сме се събрали да поискаме честен процес за Милен Цветков, а не като всички останали. Да бъде потулен и да няма наказани. Понеже обвиняемия е богат, а знаете, че в България богатите, за тях няма закони. В един момент хората вече имат праг на търпимост и тъй като Милен Цветков е много известна личност и самото му убийство е изключително нелепо и грозно. И затова решихме да го направим не само за него, а за всички невинни жертви, които са загинали от пияни и другирани шофьори. В социалната мрежа? Да, във Фейсбук пуснахме събитието. Много хора от цяла България се присъединиха, подкрепиха ни и решиха да организират и в другите градове. Ще продължите ли? Да, ще продължим, докато трае целият процес. Няма да спрем, но предвид извънредното положение в момента, за това го направихме мирно бдение, но ако трябва ще направим и протести. Не вярваме, че ще има справедлив процес за убиеца на Милен Цветков, защото у нас системата защитава силните и богатите. Но този път няма да се откажем и ще продължаваме да протестираме, заявиха хората, дошли на протеста. Живеем в държава, в която ако имаш пари, можеш да си позволиш всичко. Но се надявам с обединението на народа да постигнем за това, за което сме тук. Да има справедливост в съда. Ние вече сме го видяли много пъти това. Много пъти сме го видяли. Да не забравяме убитото дете на пешеходна пътека, чийто убиец все още не е в затвора. От Стара Загора. Постоянно биват оправдавани убийци на пътя, независимо дали са последният бедняк с чупената трошка или с най-хубавата и най-нова кола и богат олигарх и така нататък. Просто съда, аз съм си, просто човек като влезе ще види, че съда има една съдебна практика, с която подхожда към всички такива. Ако може по някакъв начин да почетем Милен Цветков и макар че ако ме питате вярвам ли в правосъдната система и дали ще има справедлив процес. Не вярвам, до сега не е имало такъв пример. Може би няма да е първия умрял на пътя и не получил възмездие. За кого са цветята? За Милен Цветков. Какво искате да кажете с този протест? Искаме справедливост. Искаме
справедлива присъда за момчето, което е убил Милен Цветков. Организаторите на протеста вече имат група във Фейсбук, подкрепена от граждани от цяла България, а следващата седмица ще започнат и подписка. След старта на процеса за смъртта на Милен Цветков ще внесат исканията си в парламента и в правителството. Първо, за по-високи присъди. Второ, книжките на такива дрогирани шофьори-убийци да се отнемат до живот, а не да им се връщат, защото има случай, при който е убито 22 годишно момче. Шофьора му е с 13 влезли в сила присъди и на него са му дали 2 години и 6 месеца за това убийство. При положение, че има 13 присъди влезли в сила. Той е рецидивист и въпреки всичко е на пътя. Телевизия канал 0 също се присъединява към исканията за справедливи присъди за убийците на пътя и за всички, които нарушават правилата и водят безумната война по пътищата ни. Жена катастрофира самостоятелно на километри преди входа на Бургас от София. Най-вероятно причина за инцидента е краткотрайният обилен дъжд, който за минути затрудни движението на магистрала Тракия в ранния следобед. Възможно е, след като е излязъл от пътното платно, автомобилът да се е преобърнал, тъй като материалните щети по него са големи. За щастие, инцидентът не е довел до тежки наранявания. Близки на жената, която управлявала колата, заявиха, че тя има достатъчно опит като шофьор. Те предполагат, че лошите метеорологични условия са причина за катастрофата. Български учени работят активно по разработване на хиперимунен серум, който освен да помага на вече заболели от COVID-19, да се прилага и като профилактично средство срещу заболяването. Това съобщи доктор Волганг Любке, който е автор на научната разработка. Като първа стъпка, серумът ще се изготви от кръв, взета от преболедували пациенти, обясниха от екипа. Пилотно той ще бъде изработен с помощта на 10 пациенти-доброволци, които трябва да дадат по 200-300 мл кръв. Целта е да се получи поне 1 литър серум за първата партида. С следващите стъпки по обработката на кръвта до прахообразен препарат ще бъдат ангажирани два института на БАН – по микробиология и по криобиология. Полученият прахообразен препарат може да бъде прилаган с апаратите за вдишване, като по-добре е да не се работи под налягане. Според авторите на проекта, препаратът ще може да се използва профилактично, особено при застрашени групи, каквито са медицинските работници. Едва след като се проследи ползата от прилагането на серума, ще се пристъпи към масово производство, категорични са от изследователски екип. Според учените, ваксината за COVID-19 би трябвало да е аерозолна, да се впръсква и вдишва, иначе би било безсмислено да се прилага. Регионална здравна инспекция започва изследване на персонала и живеещите във всички старчески домове на територията на Бургаска област, както и в центровете за настаняване от семеен тип. Това стана ясно след заседанието на Общинския кризисен щаб. Вчера са били иззети 70 проби на рискови групи, като тестовете отново се поемат от дарителската сметка на общината. Няма новозаразени с коронавирус в Бургас и областта, като стана ясно, че двамата бургазли, пътували на борда на самолета от Амстердам до София, са дали отрицателни проби за COVID-19. Общинската администрация получи като дарение защитни костюми от Генералното консулство на Република Турция в Бургас. Дипломатическата служба предостави на общината 300 висококачествени гъщери зона, които ще бъдат разпределени между здравните заведения. Гъщеризоните са от висококачествена материя и за многократна употреба. Те са произведени от турска компания в Смолянско с инвестиция в България, която заради кризата е преминала към производство на защитни облекла. Фирмата е предоставила като дарение общо 3000 броя костюми. Защитните облекла бяха разпределени между посолството ни в София и генералните консулства в Бургас и Пловдив. Първо разговаряхме с община Бургас, която сме в отлични взаимоотношения, като оттам ще се разпределят гъщеризоните към болниците на първа линия. Във време на световна пандемия, когато всички се борим срещу един и същ невидим враг, е изключително важно да сме единни, заяви нейно превъзходителство Санем Гюзел.
Турция е известна с добрата си здравна система. Освен това, страната ни е известна с социалната си солидарност. От началото на кризата до този момент сме получили молби за съдействие от над 100 държави, на 55 от които вече сме помогнали. Имаме специално отношение към България и изключително ценим нашите добросъседски отношения. Нейно превъзходителство Сенем Гюзел заяви, че защитни облекла ще бъдат изпратени и към община Сливен и областна администрация Разград. Детските градини и ясли остават затворени на този етап заради високия риск за здравето на децата. Това стана ясно от думите на здравния министър Кирил Ананиев. Според него това ще бъде една от следващите стъпки за постепенното разхлабване на мерките, но по думите му не трябва да има никакъв компромис, що се касае до сигурността на децата. Все пак министърът на здравеопазването призна, че обратно на решението на нашата страна в други европейски държави отварянето на градините е една от първите стъпки, които предприемат правителствата. От 4 май понеделник пунктовете на детска млечна кухня за раздаване на храна в община Бургас се възобновяват работата си. След като бе обявено извънредното положение, те бяха затворени, а храната се доставяше до домовете. Още в началото на обявяването на извънредното положение, община Бургас въведе нова организация за работата на детската млечна кухня. За да ограничи възможностите за разпространение на заразата и да се избегне струпването на хора на едно място, се премина към доставка на храната за най-малките по домовете, като това не оскъпи допълнително услугата. Предприехме веднага разнос на храната по домовете, но сега, след като вече има заповед и родителите с малки деца могат да излизат. Това не се налага да правим този разнос. От понеделник обаче пунктовете възстановяват своята работа. Те ще работят с нормалното работно време и със същите условия на обслужване, характерни за всеки филиал. Връщаме обичайната дейност на детска млечна кухня в нейните пунктове. Те ще започнат да работят от понеделник, всички родители вече са предупредени и ще си получат храната от 11.15 до 12.30 в съответните пунктове. Това, което сме направили, е да направим доброволци, сме осигурили, които да следят за спазването на дистанция, за носенето на маски. Персонала ще бъде с маски, който и ръкавици, който ще раздава храната. Пълна дезинфекция правим всеки ден на помещенията, където се раздава храната, така че да могат да са спокойни родителите и да получат храната от пунктовете. Заявките за храна за следващата седмица се приемат от момичетата, които в момента доставят храната, или на посочените телефони за контакти на сайта на община Бургас в раздел Детска кухня. Няма да спират електричеството на битовите абонати, ако не са си платили сметките цял месец. Досегашният срок, договорен от правителството, беше за изчакване до 20 дни. Сега той става 30 дни. Това обяви енергийният министър Теменужка Петкова. Извън кризата, традиционният срок за спиране на тока при неплащане на сметка беше 10 дни след изтичане на срока за плащане. Сега 70% от дължимите суми са платени без забавене. Има и плащания, извършени в удължение от закона срок до сега, който беше 20 дни. По думите на енергийния министър, няма нито един битов клиент, на който да е спряно електричеството поради неплащане, което говори добре за мярката, която правителството предложи. Отчет на място в жилищата на хората без дистанционна форма ще стане тогава, когато Националният оперативен щаб каже, че може да се случи, обясни Теменужка Петкова, за отчитането на топломерите. Що се отнася до топлофикационните дружества, КЕВР в момента прави преизчисление на своите ценови решения за цената на природния газ. Те са свързани с предоговаряне на цената с Газпром. По закон срокът, в който КЕВР трябва да излезе с тези решения, е 30-дневен. 36 договора за строителни обекти по оперативна програма Региони в растеж са спрени заради извънредното положение. Това съобщи заместника министърът на регионалното развитие и благоустройството Деница Николова. Договорите са от всички сфери, към които е насочена програмата. Временното спиране по обективни причини – невъзможност на фирмите-изпълнители да внесат материали от чужбина или да осигурят стриктни мерки за защита на работниците. Става дума за пренебрежително малък брой договори на фона на общото изпълнение, коментира заместник регионалният министър Деница Николова.
По думите й, административното спиране на проектите заради извънредното положение би означавало много негативни ефекти от липсата на работа за строителния сектор и всички съпътстващи към него дейности. В този време от 2 до 4 по принцип фирма може да работи и прави някакви безшумни дейности, като боядисване или други подготовителни работи. Срок, кой определен на строеж, ще бъде много удължен и хора, кои живеят наблизо към то строеж, ще имат повече шум по-дълго време. Кабинетът е направил разумна крачка и е дал възможност да се спрат само договорите, които не могат да се изпълняват по обективни причини. Програмата не бива да се спира, защото това крие риск и от неизпълнение в края на програмния период, категорична е Деница Николова. Читалището в Камено ще бъде цялостно преобразено през следващите месеци. Това ще се случи благодарение на одобрения проект «Назад към лютиерството и корените на Кайли». Средствата от 200 000 лева ще бъдат ползвани за закупуването на техника и други подобрения на сградата. Читалище Просвета град Камено е създадено през 1927 година. Сградата пък, в която днес се помещава, е построена през 56-та година. Само преди няколко години залата на културната институция бе напълно обновена. Бе направен и частичен ремонт. Сега обаче благодарение на проекта предстоят още много довършителни дейности. Това фойе, което го снимате в момента, ще придоби съвсем различен вид. По-модерен, музея, който го имаме, е много красив музей, с който пази традициите на каменовци, ще бъде направен като истинска експозиционна зала. Ще бъде озвучено читалището ни. Ще смени целият облик на читалището. Той е променен, но сега вече това ще бъде всичко довършително. В рамките на проекта ще бъде извършен ремонт на библиотеката, както и на изложбената зала, в която в момента творците от града или гостите излагат своите творби. Проектът също така предвижда провеждането на редица събития, ежегодни фестивали, семинари за развитието на фолклора в района, както и обучение на най-малките жители за традициите на Кайлии чрез игри и работилнички по приложни изкуства и занаяти. Направени през следващите две години много хубави неща тук. Освен основа ремонт, предстоят много събития, фестивали, семинари, работилнички за деца, които да се запознаят с фолклора и културното наследство. Читалището все пак е ковчежникът тук на традициите на фолклора и се надявам наистина това популяризиране не само да бъде в Камено, но и в цялата страна, да развием един туристически продукт. Предстои един много хубав фестивал. Камено се гордее със своите лючери, със своите танцори, със своите културни дейци. Наистина много видни личности са дошли именно от Камено. В читалището тук се съхраняват традициите. Имаме създадени три групи, които изучават народни танци, народно пеене. Това са детски танцов ансамбъл, представителен ансамбъл, Здравец, който е за младежи, и ансамбъл за автентичен фолклор, който също е носител на званието представителен. Следващата година, 21-та, трябва да честваме 35 години от създаването, което за нас ще бъде един голям празник. Надяваме се от тогава и всичко да бъде завършено като ремонт, да можем да посрещнем своите гости. През годините читалище Просвета 1927 е носител на редица национални и международни награди. Само през миналата година фолклорните състави Здравец са носители на десетки призови места от конкурси. Уличните кафе-автомати в Бургас отново са достъпни, но собствениците им трябва да се грижат за тяхната дезинфекция. Това гласи нова заповед, отменяща тази, с която бе забранено да работят вендинг машините за топли напитки на публични места. От днес лицата, извършващи търговска дейност чрез такива автомати, трябва допълнително да ги почистват с дезинфектанти и на алкохолна основа или с препарати с трайна антимикробна и антивирусна защита. Към вендинг машините за кафе и топли напитки трябва също така да се осигурят ръкавици за еднократна употреба на клиентите.
Рибари в Тайландския залив са снимали неочаквана среща с розови делфини. Учени твърдят, че както на други места по света, при липсата на туристи по време на пандемията, морските бозайници стават по-смели. Бях изключително впечатлен, защото никога не съм си представял, че ще успея да видя розови делфини. Това е заявил един от рибарите, който е предоставил видеото на Reuters. Розовите делфини в Тайланд са под вид на тихоокеанския гърбат делфин и се считат за застрашен вид. Около 150 от тези розови делфини живеят около Тайландския залив, твърди директорът на морския биологичен център в остров Пукет. Поради по-слабия трафик, следствие на изолацията заради коронавируса, делфините вече имат по-удобно местообитание и са склонни да се показват повече. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.